Преди половин година детски футболен клуб Звездичка с помощта на община Бургас и частни спонсори започнахме подобряване на условията за спорт в детските градини, като до момента сме изградили 8 мултифункционални спортни площадки. Ние, децата от Звездичка, искаме в града да има повече площадки за спорт, повече площадки за игра. Ние, Звездичките, се забавляваме докато спортуваме. Ако искате, елате да спортувате с нас. Искаме да спортуваме! Дайте ни този шанс! Ние обещаваме, че ще донесе много успехи за нашия град. Много успехи на Бургас! Можете да се включите в инициативата, която сме започнали с община Бургас, като предоставите материали, услуги или финансови средства. С това ще подпомогнете развитието на нашите деца, децата на Бургас. Посетете ни на адрес www.dfc-zvezdichka.com, телефон 0883 34 92 10.